I did want to say a few words about some topics that have come up over the last 3 days. Да кажа няколко думи за неща, които възникнаха като въпроси, като теми през последните 2-3 дни. And I'll try to save a few minutes to talk about the scheduled topic for this part of the seminar. Искам да посветя няколко минути, за да коментираме така водещата тема на този семинар. To say a few things about risk. Да поговоря малко и за риска като такъв. I started to ask who has an auto payment. Почнах с въпроса, кой е взимал кредит за покупка на автомобил. In the future, I think many of you will have such payments. Много от вас ще направят тази стъпка. How often do you make your auto payment? Колко често са вноските ви за изплащане на кредит за автомобил? Monthly? One month. Yes. Okay. And is it always the same payment? Една и съща ли е сумата на тази вноска? Yes. Okay, so when George was talking about present value analysis, когато Джордж говореше за анализа на текущата стойност, настоящата стойност, so he talked about how you use present value analysis to calculate to make financial calculations. Той говори за това как това може да се използва за финансови изчисления, именно използването на тази текуща стойност. And understand that you will use modern technologies to make these calculations. Предполагам, че използвате съвременните технологии за подобен тип изчисления. This is just one example. This is bankrate.com. Това е един пример само на сайта на bankrate.com. Това е система за изчисление на кредит за автомобил. And the really key calculation here is that given the information here, основното изчисление тук е, че на базата на информацията, която е предоставена, the monthly payment will be $332. Месечната вноска ще е $332. Assuming the loan amount is $15,000. Ако приемем, че сумата на кредита е $15,000, that it's 4 years. За 4 години. That makes it 48 payments. Това са 48 месечни вноски. At a 3%, that's what the current interest rate is. При 3% лихва, което е текущата. It's high. Too low? It's high in Bulgaria. Too low for Bulgaria. Far too low. Okay. So, you understand that some of you may work in the financial services industry. Разбирам, че някои от вас може би работят или ще работят в сферата на финансовите услуги. And your customers will ask you what the payment will be. И клиентите ще ви питат колко ще трябва да плащам като вноска. And it's important to, I see you're using a financial calculator. Виждам, че използвате такава система за изчисление. But in financial, I see people using a financial calculator. Хората използват калкулатори и такива начини на смятане. Someday it will be important for you to tell customers where that number comes from. Един ден за вас ще бъде много важно да може да обясните на клиента откъде идва тая цифра. And it uses present value analysis. И тук именно се използва анализа на текущата стойност. To calculate за да се изчисли that number. Тази сума. So somebody said, can you show me where that number comes from? И някой ако ви каже откъде идва тая цифра, може да можете да направите следното. $15,000. Имаме $15,000. That's the current value of the instrument. Това е текущата стойност на този финансов инструмент. Equal to its present value of future payments. Ако го сравниме с текущата стойност на бъдещите плащания. On this right-hand side. Отдясно тогава вече ще имаме. You have a fixed payment. Фиксирани вноски, фиксирано плащане. And that gets discounted. И именно тук remember we were discounting, so we were правим дисконтиране, нали си спомняте? We were dividing by 1 plus the interest rate. Разделяме на 1 плюс лихвената ставка, лихвения процент.
I understand you can calculate. Разбирам, You че need to be able to describe но it. трябва да можете да го опишете. Не само да го сметнете като цифри, а да го обясните. And so what I've done here is I've taken Това, this което правя тук, interest rate expressed as an annual rate. This is per взимам year. тази лихвена ставка в нейния израз като годишен процент, Yes, expressed in decimal form. С десетични знаци, And made it a monthly interest rate. като я калкулирам на месечна база, за месечните плащания. So I divided by 12. За това разделям на 12. And then this is the first payment. И това е първата вноска. And then plus. Плюс вече добавяме Fixed payment. Фиксирана погасителна вноска. Over 1 plus 0.03 Разделено на 1 плюс to the 12. 0,3 делено на 12. Divided by 12. Raise that to the second power. На втора степен. Plus И така нататък. Следващите. Plus the last term. Последната вноска, фиксирана погасителна вноска, разделяме на 1 плюс 0,3, делено на 12. На 48 степен ще бъде вече. Така че клиента ви каже, откъде дойдоха тия 332? 332 is the answer. This is one equation with one unknown. Това е, значи, просто уравнение с едно неизвестно. You've solved for the fixed payment. И се решава задачата за фиксираната погасителна вноска. What present value analysis allows you to do. Това, което ви позволява да направите анализа на текущата стойност. It's the basis for all modern financial calculations. Това е всъщност основата на всички съвременни финансови изчисления. Because you follow the same basic exercise every time you use it. Следва един и същи принцип на изчисление. Залагате настоящата стойност на инструмента, равна на неговата текуща стойност за бъдещите плащания, на бъдещите плащания. Тоест това е така като една облигация на пушиш купон. Дясната страна изглежда малко по-различно. Принципно е същото упражнение, т.е. същото изчисление, както когато изчисляваме доходността. Listen, if you're the one that is responsible for making these calculations, ако вие сте този, който отговаря за извършването на тези изчисления, and a customer says, where did you get that number from? Where did that number come from? Клиентът ви пита откъде се появи тая цифра. You might have to be able to show them. Вие вероятно ще трябва да може да му обясните. Да му го обясните по този начин. Okay? That's why this is really important. Затова е наистина важно това. Okay. Благодаря. Next topic. Следващата тема. You want to keep that right there. So we also talked about interest compounding. Говорихме и за сложния лихвен процент. How savings преизчисляването на лихвата. Is earning interest. Как спестяванията дават приходи от лихвите, т.е. сложния увеличаването. It grows over time. И това нараства с времето. Okay, so it turns out, how many of you are familiar with the rule of 72? Колко от вас са запознати с принципното правилото на 72? Just one person. You don't count. Вас не ви броим. Really? Are you familiar with the rule of 72? Знаете ли го правилото на 72? Okay, let me teach you. Нека да ви го обясня. 72 divided by се дели the rate of interest. На лихвения процент. It could also be a rate of growth. Може също и процента на растежа. Okay, this is expressed. И това намира изражение. It's not expressed in decimal, it's expressed in percent. В проценти, не в десетични знаци, в проценти. This is, you understand, approximately equal to? Приблизително, нали знаете знака, познавате го приблизително. Yes. The number of years. Броя години. That means number.
Това значи брой на американски. Да. Не на Twitter. Брой години необходими нещо да удвои, да се удвои като размер, като обем. То е като едно приближение, едно приблизително изчисление. And it takes advantage of the idea of compounding, of interest being earned on previously earned interest. И тук се базираме на принципа на преизчисляването на лихвата, а именно, че тя се увеличава с напасата на предната лихва, т.е. прави се преизчисление. И предишната лихва вече става много различна. Because if you think about it, something doubling in size is growing by 100%. Ако се замислиме, нещо, което се удвоява, то всъщност се расте с 100%. That number is not 100. Ама тук цифрата не е 100. Okay? So, as an example, като един пример, for an interest rate лихвената ставка of 6%. На 6%. 6%. 6%. So tell me 6%. approximately how long it would take for something to double in size if it was growing at a 6% compound rate. За колко според вас нещо ще се удвои като обем, като стойност, ако расте с 6%? Приблизително. 6%. 72 делим на 6 на 6. How many years? Колко години? 12 years. 12. Let's see if that predicts reasonably well. Да видим дали правилно сме познали. This is a different application of bankrate.com. Малко по-различно приложение на bankrate.com. Starting at $10,000 при $10,000 with no additional deposits. Без допълнителни депозити. Annual interest rate of 6%. Годишна лихвена ставка 6%. 12 years. 12 годишен период. If the rule of 72 is reasonably accurate, правилото на 72 е относително точно. At the end of 12 years, и в края на тези 12 години, this number should double in size to 20,000. Тази цифра трябва да се удвои до 20,000. Voila. Ето. That was French. Yes, I know. A little over 20,000. Тя даже минава 20,000 сумата. That's real. If you're in the financial services industry, ако работите в финансовия сектор на финансови услуги, you have to be more precise. Трябва да бъдете по-точни, разбира се. But if you want to make a simple calculation, но ако искате да правите едно достатъчно просто изчисление, this rule of thumb, това така общо правило, is pretty accurate. Е достатъчно точно. You like math? Обичате ли математиката? Не може да бъде. Where that number comes from? Откъде идва тази цифра? Where does the number 72 come Откъде from? идва числото 72? Here's the answer. Ето го отговора. Something of size A, нещо, което има размер А, if it is continuously compounding, ако то постоянно се преизчислява, it's experiencing continual compounding. Постоянно се натрупва. So it's growing exponentially. Do you know the E term, the exponential function? Експонентната функция, познавате ли? It's the mathematical constant. Това е математическа константа. Експонентна функция. So something compounds continuously нещо постоянно се натрупва, т.е. А, at a rate E to the RT. При ставка E на степен RT. And so if we ask ourselves, ако се запитаме сега, how long does it take for something to double in size? Колко е необходимо за нещо да се удвои? We're asking how long does it take for A to become 2A? Трябва да зададем въпроса колко време трябва на А да стане 2 пъти А. Right? Нали? Solve this. И ако решим това уравнение, пада А-то, so you have E to the RT equal to 2. Е на степен RT равно на 2. You'll remember from math that the way you solve this математиката как се is you take the решава. natural log of both sides.
The natural logarithm of both sides are Ето, естествено, алгоритъм от двете страни, да. And so what that does is it leaves us with RT И equal стигаме до to RT равно на the natural log of 2. на The logarithm. Да, лог на 2. And so I'll take this. So now I'm asking for T, how long, how many years Питам за времето е те, колко години. it takes for something to double in size, growing at rate R. Нещо трябва да се, е необходимо за нещо да се отвои, да отиде на So this looks like our rule of 72, yes? Прилича вече на нашето правило 72. Only this is a natural log, Само right? че това е естествен логаритъм. The natural log of Естествен логаритъм 2 на 2 is 0.693. е 0,693. So if we move the decimal point twice, Преместиме десетичната точка два пъти, 69.3, 69,3, which is approximately 72. което е близко до 72, приблизително. Where that number comes from. Окей, ето откъде. The reason we use 72 Защо използваме обаче точно 72? because this is just a simple rule of thumb. Тъй като това е такъв общоприет работещ A принцип. simple calculation. Правилно. There are a lot of potential interest rates that divide evenly. Простите изчисления, тъй като много такива калкулации, изчисления на лихвените проценти се делят на 72, т.е. получават цяло число. 6, 8, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9. Всички те се делят на 72 и това ни дава лесни изчисления. Okay? All right. Разбирате. We also said we were going to talk about risk. Ще поговорим малко за риска. So, Значи, what time? 10 minutes, okay. още 10 минути само. So, risk. Риск. One way to think about risk Един от начините да погледнем на риска is to reduce risk. е да го намалим. I'm talking about financial risk now. Говоря за финансови риск, разбира се. And a common way to Един do обичайен this, начин да направим това, we talked about, is through говорим за diversification, диверсификация. right? We have the saying in the U.S., don't put all of your eggs in one basket. Имаме една известна поговорка в Съединените щати, да не слагате всичките яйца в една кошница. Okay, diversification. Now, some of our speakers Някои от лекторите talked about diversifying financial assets through holding mutual funds. говориха за диверсифициране на финансовите активи с помощта на взаимни фондове. Right? So a stock mutual fund Тоест един такъв взаимен фонд is a fund that has put together investor shares. Той събира на едно място акции на инвеститори, дялове. Funds from investors. Са средства, фондове, нали, от тези инвеститори. Pooled them all together. Събира ги на едно място. Right? Събира ги. And then takes these funds to buy a number of different stocks, different companies. Използва, за да купи редица акции на различни компании. And it's and this allows even small investors възможност дори на по-малки, по-дребни инвеститори to diversify. Да могат да постигнат такава диверсификация. Right? Because if you were purchasing each individual stock separately, ако купувате всяка отделна акция, the transaction costs would be very high. Разходите за тези сделки по-отделно ще бъдат много големи. Mutual funds allow for you to actually limit some of these costs of transactions. Взаимните фондове ви дават именно тази възможност да ограничите тези разходи от транзакциите. It allows you to achieve diversification objectives. Дава възможност да постигнете своите цели за диверсификация. Invested in stocks that have potentially high rates of return. И инвестирайки в акции, които потенциално имат висока
норма на възвръщаемост. And George was going to talk about, we actually heard a couple references to. Джордж искаше да говори също, чухме всъщност няколко пъти да се коментира, да се засяга тази тема. Index funds. За индексовите фондове. Index funds that go out and try to purchase all the stocks that are in a particular stock index. Значи тези фондове се опитват да закупят всички акции, които се отнасят до конкретен борсов индекс. For example, the Standard & Poor's 500. Например, 500 на Standard & Poor's, техния индекс 500. And Yabel talked about actively managed versus passively managed. Ябел говори за активното управление спрямо пасивното. A use of an index fund strategy. Използването на стратегията на индексовите фондове. It's a passively managed investment approach. Това е един подход на пасивното управление. You are not asking a mutual fund manager to choose which stocks are best. Не се обръщате с молба към ръководителя на взаимния фонд да избере най-добрите акции. You're simply trying to replicate the purchases of stocks that are already in an index. А се опитвате да повторите всъщност покупката на такива акции на базата на този водещ индекс. And so what you basically get in terms of a long-term rate of return. Тоест какво получавате тук по отношение на дългосрочната норма на възвръщаемост? You get an annual return that looks a lot like what the performance of that index looks like. Имате годишна ставка на възвръщаемост, която е много близка до самите колебания, т.е. възходи или спадове на конкретния борсов индекс. With a slight adjustment for some expenses that go to the mutual fund. С малка разлика, разбира се, допълнителни преизчисления за разходите, които отиват посока взаимните фондове. But for an index fund, these expenses should always be very low. За индексовите фондове обаче подобен тип разходи винаги са доста малки. Because this is not an actively traded fund. Тъй като това не е активно търгуван фонд. It's easily programmed. А той лесно се програмира. And so in competitive financial markets, fund managers can't charge too high of fees because people won't buy them. Така че на финансовите пазари в тази сфера менеджерите на фондовете наистина залагат много високи ставки за хонорари, защото не се купуват после тези акции. Аз просто помолих Ричард да престане, защото ни остават около 3 минути. И искам просто малко да говоря за личните инвестиции, персоналните инвестиции. Вчера имахме много добра презентация за личното инвестиране. Ще поделя с вас личния си опит в персоналните инвестиции. В Съединените щати поне, пасивно управляван взаимен фонд, който се основава на определена категория, да кажем, даден борсов индекс или друга категория. Може да е, примерно, категорията да е големите компании, да се купуват акции в големи компании. Тези акции се подбират автоматично. И те всъщност се справят и дават доста добри резултати. Често тяхните резултати са толкова добри, колкото и в тези фондове, където управителя на фонда се опита да избере акциите на най-добрите компании, най-успешните компании, активното управление. Ако вие лично ще инвестирате своите средства, ако ще правите персонално инвестиране, съветвам ви, препоръчвам ви, че взаимните фондове са един добър начин за лично инвестиране на вашите средства. Да кажем, индексов фонд или фонд, който е пасивно управляван, доста разум, доста логика има в това. Може би се интересувате повече от фонд, където някой проучва компаниите и тяхното представяне и тяхните успехи и подбира за вас.
Но има един много важен въпрос, който трябва да задавате на всеки, който ви препоръчва или който ви насърчава да влагате, да инвестирате в взаимни фондове. Този въпрос е каква е таксата за управление? Тъй като това може да даде огромна разлика в крайния резултат. Нека да кажем, че вашата възвръщаемост, вашата печалба е 5% годишно. Много от тези фондове имат такса за управление, да кажем 1,5%. Така че ето изведнъж вашата възвръщаемост от 5% спада на 3,5%. Доста голямо загуба, доста голямо намаление. Някои пасивно управлявани фондове имат такса за управление 0,25%. И ако вашия ръст е 5%, това, което остава за вас е 4,75%. Така че трябва да сте така умни, когато правите това. Най-напред разглеждайте какви са таксите за управление. Също така трябва да си давате сметка, че е много трудно, много трудно да победите или да се справите по-добре с това, което пазара всъщност постига. Не може да биете борсови индекс. Може да успеете да го правите година или две, но много трудно е да биете борсови индекс в дългосрочен план. Ако някой ви предложи или има много добра сделка в един взаимен фонд, внимавайте, гледайте се внимателно. Може да е прекалено добра, за да е истина. Изчерпахме си времето. Искам много да ви благодаря за участието. Наистина сте много добри участници. Искаме да ви пожелаем много късмет в вашите бъдещи кариери, в вашата бъдеща работа, успех. Продължавайте да се образовате финансово. Нека финансовото образование да продължи да бъде. Уважаеми колеги, уважаеми професор Генчева, мисля, че ще споделите това, което аз ще кажа сега, защото виждам и по вашите лица усмихнатото настроение, удоволствието от тези 3 дни, които прекарахме заедно. Наистина искам най-сърдечно да благодаря на нашите уважавани лектори, нашите скъпи приятели. I'd like to thank most cordially to our dear friends, to our speakers, Professor Vanderbilt and Professor MacDonald. Когато преди 4 години започнахме с тях да правим тези прекрасни инициативи, първия майсторски клас. When we started this wonderful initiative about 4 years ago, the first masterclass, след първия, който направихме, решихме, че сме постигнали максималното качество и най-доброто, което може да се очаква. After the very first one, we thought that we have reached the top level and the best quality that could be expected. Но трябва да кажа, че всяка следваща година те успяват да ги изненадат. However, I should tell you that every next year they still manage to surprise us. И аз мисля, че настоящия майсторски клас е наистина поне към настоящия момент как короната. And I should say that the present master class, at least for the time being, is really the top that we have managed to achieve. I'd like to thank you really very much, Professor MacDonald, Professor Vanderbilt. You are our very close friends, and we will continue working together. Искрено се надявам наистина да сме допринесли, да сме помогнали за вашата по-добра професионална и не само и житейска ориентация. I sincerely hope that we have managed to contribute at least a little to your not only professional but also your orientation in your future lives.
I'd like to thank you once again. If you allow me, I'll give the floor to the rector of the university, Professor Gacheva. Greetings. Dear Professor Vredeno, dear colleagues, но аз съм сигурна, че това, което тук в залата не успяхте да направите, ще го направите, ще останете в компетенция. И аз съм сигурна, че вие очаквате всъщност очаквате своите сертификати, но всъщност има ли някой колега, който се съмнява, че успешно е приключил този майсторски клас? Дигнете ръка. Няма. Всички считат се, че успешно сте приключили майсторския клас. Добре. Бихте ли искали тогава нови срещи с колегите от Съединените американски щати, с нашите колеги експерти? Дигнете ръка. Благодаря ви. Аплодисменти тогава. Велина Иванова. Любозар Озунов. Никола Генов. Кремена Апостолова. Силвия Стоянова. Надежда Кателиева. Татяна Тодорова. Пламена Стефанова. Ивелина Цонева. Борис Георгиев. Цвета Цветкова. Димитър Бакалов. Александрина Попова. Моника Малинова. Паулина Василева. Веселин Михайлов. Айше Осман. Петри Сираков. Димитър Динков. Евелина Димчева.
Димитрина Димитрова, Деница Баева, двамата сте си герци, двамата. Деница Баева, Дарина Драгнева, Грета Светославова, Гергана Левтерова, Георги Томов, Васил Димитров, Антония Пенкова, Тихомир Тодоров, Стилиян Бардаров, Стилияна Чаушева, Стилияна Стоянова, Теодора Енева, Милка Димитрова, Милена Марокова, Петя Ангелова, Петя Димитрова, Русица Маринова, Северина Димова, Сийка Кузманова, Симеон Янакиев, Наталия Михайлова, Невена Илиева, Миглена Бушнакова, Марио Ненов, Кристиян Грудев, Катя Димитрова, Каролина Димитрова, Калина Белмезова, за кой? Калина. Ивелина Иванова, Радослав Кануски, Вирджиния Иванова, Сикуин Бу,
Уи, Ван. Колеги, имаме една много хубава традиция, с която приключваме майсторските градове, и тя е всички долу заедно събрани да се направим една хубава група.